Хората казваха, че слънцето няма да изгрее. Хората казваха, че птиците вече няма да пеят. Хората казваха, че сняг в пустинята ще вали. Никога не вярвай на хората, защото живота е това, в което мечтаеш и вярваш. Нека хората говорят, пътя на живота е твоя. Живота е път, по който търсим себе си и се учим да обичаме. Вярваш или не, от любов си родени, за любовта ти живееш. Живей и обичай така, все едно е последният ти ден. Живей ми, така живей ми, че когато дойде последният ти ден, и ангелите броят греховете ти, решават съдбата на душата ти. тогава ти ще кажеш: ще вяра, обичах, готов съм.